Здравей и добре дошъл на територията на Уча се. С този урок ще научиш как българите се освобождават и възстановяват българската държава, но и защо свободата носи ново разочарование. Два договора, две различни емоции. Априлското въстание от 1876 година поставило на дневен ред решаването на българския въпрос. Въпроса за освобождението на българите. Европа и светът научили за жестокостите при потушаване на въстанието. В британския вестник Daily News американският журналист Мак Гахан разкрива картината от погрома от април 1876. След това специални анкетни комисии от европейските държави посещавали българските земи и описвали ужасите, които видели и чули от оцелелите. Това накарало политици, общественици и народи да се обявят в защита на българите. Видни творци като Виктор Юго във Франция, Толстой, Достоевски, Тургенев в Русия, английският политик Уилям Гладстоун и още много издигат глас, държат пламенни речи в защита на правото на българите да получат свобода. А Османската империя никога повече да не може да прилага подобно насилие над подвластните й народи. И българска делегация била изпратена в столиците на великите сили, за да постави искане за възстановяване на българската държава. Може би ще чуеш, че не сме били активни. Може би ще чуеш, че едва ли не свободата ни е подарена, че не сме направили нищо за тази свобода. Това изобщо не е така. Самия факт, че сме се вдигнали, че държава, която не е свободна и няма нито едно поколение, което да си спомня нейната свобода, и че тя някога е била съвсем имагинерно понятие, толкова абстрактна и толкова отдалечена, е създала делегация, която да обикаля столиците и да лобира за собствените си интереси. Това е голяма работа. Извън всички въстания, извън цялото надигане, което се случва през 1876 година. Натискът на обществата и интелигенцията е толкова силен, че европейските правителства се заемат с българския въпрос. Той става основен въпрос като част от източния въпрос. Но Османската империя вече не е било толкова лесно. Каквото трябвало да прави, тя знаела, че ще се обърне срещу един много строг поглед. Погледа на най-модерните и най-могъщите общества, западните общества. Империята не можела да се справи и с все по-масовите въстания и войни на Балканите. Но и великите сили преследвали своите интереси. От една страна те искат да запазят цялата Османска империя, за да ползват пазарите й и да упражняват своето влияние. Русия продължава да иска да контролира проливите към топлите морета. В миналото Русия просто не е имала достъп до топли морета. Защо са и топли морета? За да може да търгува, защото търговията в миналото се осъществявала само с кораби. А когато всичките ти пристанища замръзват през зимата и няма как да стигнеш до пазарите, всичко става много трудно. Затова Русия истински е имала нужда от топло море и специално от Черно море, за да може да достига до където си пожелае. И това да става относително лесно. И така, водени от своите интереси и под натиска на европейските общества, великите сили се събрали в османската столица Цариград. В края на 1876 година посланиците на великите сили се срещат на конференция. Цариградската конференция си поставила цел да намери мирен път за решаване на източната криза и българския въпрос. Европейските дипломати предложили на султана да даде автономия, право на самоуправление на българите, като в българските земи се създадат две области – източна област и тя да е с център Търново, а западната област с център София. Така почти всички българи на територията на българската екзархия ще получат право на самоуправление. Обаче султанът отхвърлил това предложение за реформи с хитър ход. Той обявил, че дава права на поданиците си с конституция, а конституция е основен закон, по който се управлява една страна. Нищо не се е променило за християните и с този закон. Европейските държави отново се събрали този път в Лондон и пак с цел да намерят мирно решение на въпроса. И отново предложения за реформи. Те били отхвърлени от османското правителство. А това вече означавало само едно – война. А Англия била най-големия приятел и най-силен поддръжник на интересите на Османската империя. Но в един момент империята била толкова недиалогична, че англичаните се обърнали, застанали срещу високата порта и казали: „Пичове, оправяйте се. Вие сте толкова зле, че ние просто не можем вече да ви бъдем гръб“. С изчерпване на мирните средства Русия решава да води война. Но за да не се намесват другите велики сили, Русия се договорила с тях и получила съгласието им. Започнала подготовката на поредната руско-турска война. На 12 април, на 24 април 1877 година със специален документ, манифест, руски император Александър II в град Кишинев обявява война на Османската империя.
Тук спирам за малко. Вероятно забеляза, че казах две дати – 12 и 24 април. Събитията са станали на първата дата, т.е. когато е издаден манифестът, било 12 април 1877. Днес обаче използваме нов по-точен календар. Според него, или по нов стил, датата е 12 дни по-късно. Аз ще ти казвам датите, когато са се случвали събитията, а ти ако искаш, прибавяш 12 и получаваш датата по нов стил. Дали си чувал? Стар стил, нов стил. Няколко месеца след манифеста, руските войски преминали река Дунав при град Свищов, освободили го и се разделили на 3 отряда. Първа забележка. Самото форсиране на река Дунав било на ръба на оцеляването. Турците са очаквали руснаците. Освен това, когато атакуваш една река и когато преминаваш една река, никога не го правиш само на едно място. Разпръскваш войските си, разпръскваш силите си така, че да могат да преминават през няколко места. В помощ на Русия участвали Румъния, Черна гора, Сърбия, а войските й били от руси, финландци, поляци и украинци. От първия освободен град Свищов руските войски тръгнали в 3 посоки с важни задачи. На изток към четириъгълника Русе, Силистра, Варна, Шумен се отправил източния отряд. Той трябвало да овладее тези важни османски крепости. На запад, през Никопол до Плевен достигнал западния отряд. В Плевенската крепост обаче се укрепил Осман паша. Опитите на руските войски да превземат Плевен били неуспешни и градът бил обсаден. Най-важна била задача на напредния отряд на генерал Гурко. Той се насочил на юг към Цариград. Войските на Гурко освободили Търново, преминали проходите на Стара планина, превзели Стара Загора и зациклили. Тук руската армия била посрещната от войската на Сюлейман паша. Той трябвало да стигне до Плевен, за да помогне на обсъдения там Осман паша. Но ако това стане, войната ще бъде спечелена от Османската империя. Не забравяй, че Османската империя, макар и това, което си говорим, че била болния човек на Европа, че била назадничава и всичко останало, така е. Обаче армията им продължавала да си бъде прекрасно въоръжена и добре обучена. Започнали тежки боеве при Стара Загора. Сюлейман паша настъпвал. Стара Загора била превзета и опожарена. Руските войски на Гурко отстъпили към Шейново и Шипка. Отстъплението стига до връх Шипка, където се укрепват руските войски и българските опълченци. Изходът на войната е в техни ръце. Нещо много важно. Точно преди тази битка, август месец, в Москва и в Петербург започвали да се чуват гласове войната да бъде прекратена, защото досега тя излизала много скъпа на Руската империя. Жертвите, които давали руснаците, били много повече, отколкото руското общество можело да понесе. Оказало се, че тази война отново може би нямало да бъде победоносната война, от която Русия имала нужда срещу Турция, срещу Османската империя. Били сме на кантар, хора. Наистина са щели да спрат войната, да си кажат не, и този път няма да успеем. Всичко зависело от един връх. От шепа герои на върха. Българските опълченци доказват, че българите заслужават свободата си. Това е шепата, която решава войната. Още с обявяването на руско-турската война към руската армия се стичат хиляди български доброволци. Те са повече от 10 000 на възраст от 14 до 65 годишни. Обявени са в отделен отряд, опълчение. Командването е поверено на генерал Столетов. Монахини от руския град Самара ушиват знаме и го даряват на опълченците. От едната страна на знамето е Богородица, а на другата страна са свети Кирил и Методий. Самарското знаме се превръща в светиня. То участва в боевете при Стара и Нова Загора, Шипка и Шейново. Днес можеш да го видиш в Националния военно-исторически музей, но побързай, защото знамето буквално се разпада. Може би му остават месеци, максимум години живот. Важните боеве, решаващите боеве на Шипка се водят на 9, 10 и 11 август 1877 година. Руски войски, руски войници и български опълченци прохода бранят и побеждават. В края на ноември 1877 година и Плевен пада. Малко хора знаят, че когато Плевен пада, руснаците връщат сабята на Осман паша, защото го признават за гениален пълководец. Осман паша се предава на генерал Тотлебен, който води обсадата. Руската армия отново настъпва. Предният отряд преминава Стара планина. На 4 януари 1878 година почти без бой е освободена София. Пътят към Цариград е открит. Руската армия настъпва в Тракия, освобождава Пловдив и стига до Одрин. Тук е подписано примирие, временно преустановяване на военните действия до подписването на мирен договор. През цялото време българите вземали участие във военните действия. Опълченците с оръжие в ръка участват в състава на руската войска. Други българи се въоръжават.
Четите им нападат турската армия и пречат да се прегрупира, да се придвижва. Освен това, дават данни къде се намират на руснаците. Защитават селищата от нападенията на Баши Бозука. Капитан Петко войвода действал в района на Родопите и Беломорска Тракия с чета от 2000 българи. Много българи се включват като разузнавачи, други българи са водачи на руските войски през проходите, трети осигуряват храна и вода. Много доброволци се грижат за ранените войници. За пореден път българите показват, че заслужават и се борят за свободата си, че не чакат да я получат даром, че не са си дигнали краката на масата, а с тези крака са затънали в кълта, там където е дядо Иван. Така са казвали на руснаците едно време, дядо Иван. А свободата идва с подписването на мирния договор. На 19 февруари 1878 година в градчето Сан Стефано до Цариград е подписан мирен договор. Днес отбелязваме точно тази дата, по нов стил, на 3 март. Сан Стефанския мирен договор слага край на руско-турската война от 1877-1878 година. Според него се възстановявала българската държава. Тя се създавала като автономно княжество България в областите Мизия, Тракия и голяма част от Македония. Това било така дълго очакваната свобода. Обаче Сан-Стефанският договор бил предварителен. Великите сили си запазили правото заедно да решат кои да са границите на свободна България. И великите сили се събрали на конгрес в Берлин. Нито европейските държави, нито балканските съседи искали да има една толкова голяма и силна България, в която Русия да има такова влияние. Затова в Берлин бил подписан нов договор. На 1 юли 1878 година Берлинският договор разделя България на части. Автономно княжество България, това било свободната държава, то обхващало само Мизия и Софийско. Земите на юг от Стара планина били върнати в Османската империя, създадена била автономна област Източна Румелия. Тя имала право на самоуправление. Тракия и Македония били върнати под властта на султана. Северна Добруджа до Силистра била отстъпена на Румъния, а земите на запад около градовете Пирот и Ниш били дадени на Сърбия. Нова вълна разочарование и мъка обхванала българите. Нима това сме очаквали? Нима това сме искали? За какво се борихме, а какво се случи? Нови борби ще подемат за обединение. За тях обаче ще ти разказвам в друг урок.